Здравейте! Аз съм Симо Ангелов, председател на българската общност в Ноймюнстър. Обикновенно, когато има избори, се появявам и казвам някакви неща, къде в Ноймюнстър ще има секция, как и кога точно хората могат да гласуват. Този път е малко по-различно. Искам да ви съобщя, че на 27 октомври на предстоящите поредни предсрочни парламентарни избори в Ноймюнстър няма да има изборна секция. Защо? Информацията, която ми бе дадена на този въпрос е защото адресът е отказан от немска страна. Има 66 адреса в Германия, където може да отидете и да гласувате. Препоръчвам силно на тези, които са имали желание да гласуват в секцията в Ноймюнстър, да видят къде е най-удобната и близка за тях секция и въпреки това да отидат и да дадат своя глас. Защото е важно да покажем, че ние имаме право на нашия демократичен избор. И ние искаме да осъществим това, което е наше право. Да отидем и да гласуваме. Аз ще отида на 27 и ще гласувам. За тези, които са имали огромното желание да гласуват тук в Ноймюнстър, една малка препоръка. Винаги излизат онлайн регистрации в сайта на Централната избирателна комисия, където може да се подаде електронно заявление за гласуване извън страната. Препоръчвам на тези, които имат желание да гласуват в Ноймюнстър и им е най-близката дестинация, следващия път да направят такава онлайн регистрация, защото тогава бихме имали по-голяма причина да изискваме и да отстояваме нашата секция тук. Благодаря ви. Вярвам, че ще направите правилния избор.